Здравейте! Тук се срещаме на второто издание на HR UNE конференциите. Вашата лекция беше първа в списъка и се отнасяше до рекрутмент за IT сферата. Какво и защо е различно? Дайте, моля ви, есенцията от това представяне. Какво и защо е различно? Най-бързо и най-просто казано, правилата на играта се промениха. В момента не хората си търсят работа, а работата трябва да намери хората, което означава, че компаниите са, де-факто те продават себе си на пазара на труда, което означава, че просто ние трябва да превключиме в нашия mental set, че всъщност human resource специалистите са новите business development експерти, които всъщност са ключови за развитието на компаниите. Да разбирам ли, че във вашата компания прилагате тези стратегии, които сте измислили и научили през годините? Да кажем, че много силно се опитваме. И какъв е успеха на този етап? Хайде ще го перефразирам по този начин. Миналата година имахме 30% ръст на приходите на компанията. Добре, при положение, че в държавата минимум 10 000 IT специалисти липсват в краткосрочен план, може би и над 20 000, как все пак ще се реши този проблем дългосрочно и за всички на пазара? Значи silver bullet просто няма. Единственият начин е с комплексни решения. Подредени във времето от най-краткосрочните, които са де-факто привличане на специалисти от отвънка и преквалификация. Например, ние работим много активно с строителни инженери, защото в край на краищата това са софтуерната разработка и инженерингова дисциплина. Инженерите имат добра математическа подготовка. След това активна работа по тренинг и в това отношение подкрепа от страна на държавата, така че компаниите да могат да са по-агресивни в наймането на неопитни специалисти, до сериозни на работа с висшите учебни заведения, които пък да в по-дългосрочен период, от порядъка на 3 до 5 години и нататък, да увеличат капацитета. Там пък има друго голямо предизвикателство и това е да се произведат и намерят достатъчно много обучители, защото пък там персоналът, хората, които могат да учат IT специалисти, съвсем не са толкова много. Като цяло това, което може да се каже е, че аз лично вярвам, че в България проблемът е по-скоро структурен. Тоест, неопитни хора чат-пат могат да се намерят. Много опитни хора, вече се поизгради някаква прослойка, пък и там 10 единици, ако трябва и от чужбина ще си ги внесеш. Средният сегмент, които са точно гръбнакът на компаниите и ключовият сегмент за разрастване на тази индустрия, т.е. хората с опит, които могат да изнасят на раменете си, това е, което в момента липсва и трябва да се вземат мерки да бъде подобрен. Смятате ли, че подобни събития като тази не конференция успяват да допринесат за решаването на проблемите на пазара и по-точно за обогатяване на опита на HR-ите по отношение на рекрутмент процеса? Дали помага за обогатяване на опита, толкова доколкото аз съм от една малко по-друга гилдия, нали, на менеджерите, не мога да кажа, трябва да питате тях самите. Но със сигурност от това, което видях, помага да почнат все повече и повече да си говорят помежду си, която е първата стъпка.